Здравейте, приятели! Имам невероятен страх. Ужас на ужасите, защото там, където спя, ме видяха полицията като влизам и човека, който ме посрещна, затвори, заключи вратата, оградата, но полицията ме видя, панамската полиция на град Давид. Така че информирайте целия свят, защото искат да ме атакуват, да ми откраднат документите, за да ме вкарат в затвора. Дано да не са от инициативата на улицата, защото има от полицаите, които са от инициативата на улицата. И искам да благодаря на Коста-риканската полиция, която ми помогна. Но за това друг път. И нека и панамската полиция да е добра в град Давид. Благословенна да е българската полиция, благословенна да е панамската полиция и да се грижат за реда и опазването и спасяването на хората, на нещастници като мене, които ме атакуват от инициативата на улицата, искат да ме оберат и да ме убият. По-скоро помогнете и се обърнете към всички правозащитни организации, съдилища. Това е. Помогнете ми. Благословените сте Илиян Недев, България. Какво ям? Купих си едни много хубави екзотични плодове, така че ям от всеки ден от тях. Друг път за тях, ето как изглеждат. Невероятно вкусни са. Да живея в България, благословени бъдете и се молете да не ми откраднат документите. Ударят ми интернета, не ми дава да се заради GSM-а с сток и всякакви други номера. Не знам как става. Невероятни хакери са. Благословени бъдете, обичам ви, да живее в България. Информирах ви. Ако ми се случи нещо, ако нямам документи и ако ме вкарат в затвора, вие ще знаете какво се е случило. Информирайте целия свят преди да се случи този ужас. Бъдете благословени. Обичам ви. Илиян Недев, град Давид, провинция Чирики, Панама. Всичко добро.